И така, втора седмица протест с искане за магистрала от Видин до София, от София до Видин. Но, от Видин до София. Да, за при мен е организаторът на протеста. Росица Кирова, за пореден път в нашето студио, много ви благодаря, че се отзовавате винаги на поканите. Какво да очакваме тази събота? Същото, като миналия път. Очакваме ние какво да очакваме. Всички трябва да очакваме някой да ни чуе. Трябва да очакваме някой да реагира и този някой трябва да е естествено от управляващите, защото реакции и желания от всички присъстващи има, но няма ефект. Трябва да очакваме българското правителство да разбере, че проблемите на Северозапада са истински, че те не са измислени, че хората, които са излезли на улицата миналата събота и тези, които ще излязат сега, не искат лукс и нещо незаслужено. Не искат привилегии. Не искат втори лифт на Банско. Не искат трети пол. Не искат четвърта добавка към заплатите. Искат първият нормален път до Видин, който да отговаря на сега съществуващия трафик и който да коригира това, което ни донесе неподходящото в момента трасе. Да се намали броя на катастрофите, броя на жертвите, да може да сме свързани с останалата част от страната и да пътуваме нормално. Това очакваме. Ние очакваме да ни чуят, очакваме Министерски съвет да излезе със свое решение. И тук е момента да отбележа, че в сряда на решението на заседанието на Министерски съвет никой не е споменал нищо за проблемът Видин, Северозападна България. Взето е едно стандартно решение, свързано с отчуждителните процедури за Ботевград Мездра. И всичко би било прекрасно, ако няколко дена преди това не ни бяха уверили, че то след няколко месеца почва. А пък, гледайки решението, се оказва, че не са извършили отчужденията. И отново се оплитаме в безброй обещания и лъжи. Искаме да престанат да ни лъжат, да престанат да обещават и да си дадат ясна сметка за това, че ако днес не се предприеме нещо, защото утре вече е късно, след 7 или 8 години няма да има за кого да правят този четирилентов път. Довидим. Аз знае, че инфраструктурните обекти се правят на лотове и се изграждат на участъци, но липсва решение за цялостно изграждане на магистрала до Видин. Липсва и политическа воля в момента. Има само политическо говорене. Това искаме. Искаме тези, които управляват България, да си дадат сметка, че Северозападна България е една огромна част от българската територия и там също живеят български граждани. Нещо, което през последните 10 години управляващите се опитаха да ни убедят, че не е така. Излезли сме, за да покажем, че сме нормални хора, които искат нормални неща и че имаме право, съгласно българската конституция, съгласно така широко прокламираните в Европейският съюз права на гражданите за включително и правото на свободно придвижване. Не можеш да имаш право на свободно придвижване, ако си на остров и са ти откъснати всички транспортни артерии. И това е първото нарушение на настоящото правителство. Правата са ни само на хартия написани. Искаме те да станат действителност. Така е. Добре, при други протести, когато са още повече, че вашия протест и протеста, не знам дали правилно да кажа вашия Мога ли само да ви прекъсна за секунда? Да. Протеста не е мой. Точно това е. И не аз организирам протеста. Протеста се организира от много широка група граждани, които са напълно съпричастни с идеята, че трябва най-после да се вземат мерки и да съществува и да бъде реализирана магистралата Видин-София и тунел под Петрохан. Има, разбира се, много членове на гражданско обединение Дини за промяна, има много членове на гражданско обединение Аз обичам Видин, има много хора, които са симпатизанти на различни партии или членове на различни политически формации, затова аз призовавам нека да не политизираме протеста. Той няма нищо общо с политическите партии и с играчите на голямата сцена. Протестът е на видинските граждани, продиктуван от това, че повече не може да се чака. В началото на годината всички бяхме свидетели на една изключително тежка катастрофа на входа на Видин, там където минаха протестиращите миналата събота, където загина човек, загина млад човек.
Няма да изследвам дълбочина причините, защото те не са важни до толкова, доколкото не се отнасят към темата ни, дали е минала осевата линия или е имало прекалено голямо движение на тирове или някой друг го е пресрещнал в насрещното, е без значение. Ако имаше магистрала, това нямаше да се случи, защото нямаше да се налага на хората, които работят от съседните населени места, идвайки към Видин, да пъплят по 40-50 минути, за да минат тези 7 или 8 км. Нямаше да им се наложи, нямаше да им се налага. На същия този участък, само преди година и нещо, имаше друга катастрофа и друг човек загуби живота си. Повярвайте ми, това не се случва, защото шофьорите шофират по-лошо. Напротив, ние апелираме към всички да бъдете изключително внимателни. Когато шофирате, бъдете внимателни, защото някой ви чака и някой ви обича. Така. Но проблема е в това, че трасето е опасно. Има десни завои по целият участък към Видин, където тировете се изнасят в отсрещното платно, защото така е направен пътя с обратни виражи. Пътя е проектиран за движение, за изключително по-малък трафик и за движение на друг габарит автомобили. Тази натовареност, която се генерира от Дунав мост 2, постави през последните 4-5 години видинчани и хората от Северозападна България в изключително голяма опасност. Ние се борим за живота си. Затова казвам, ние не искаме привилегии и лукс. Искаме нещо съвсем обикновено. Видин възстава за път. И ако, говорейки за своя протест, ни се налага да споменем, че ни лъжат 10 години, защото това е факт. И ни се налага да споменем всяко едно от всичките тези обещания, които слушахме през тези 10 години и слушаме отново вчера, онзи ден, миналата седмица. Това е само за да покажем, че българските правителства, ние говорим за периода след влизането в Европейския съюз, не защото останалите са изпълнили изцяло ангажимента си, а защото ресурсът, с който разполагат българските правителства от 2007 година до момента за инфраструктурни проекти е огромен. И той беше изразходван и концентриран на определени места в България, където сигурно има нужда от тези проекти. Но тя не е така крещяща, както е нуждата от магистрала Видин-София. Както е нуждата да бъде направен път до Северозападна България и този регион на България, който откъснат в момента от останалата част, да стане част, истинска част от България, да могат гражданите да ползват правата си, да могат да се придвижват свободно. Така че аз отново апелирам, нека да не се политизира протеста. Както видяхте на предишният протест, нямаше партийни знамена, нямаше партийни лозунги, нямаше такива възгласи. А имаше разнородна маса от хора, симпатизиращи и членуващи в различни партии и организации. Слава Богу, някои централи не бяха успели до края да им кажат не излизайте на протест, защото нямаме полза от това. Защото ние придобиваме усещането, че политическите партии се включват само там, където имат някаква пряка и директна полза. Витае усещането сред всички от Видин, че нашите депутати са депутати на своите партии, на своите партийни централи и изпълняват техните разпореждания, защитават техния интерес. Те не се интересуват от интересите на видинчани. За голямо съжаление, това може би е резултат от политическата система и от начина по който избираме тези хора и от начина по който се номинират. Но това е една друга тема. Да. Нека не говорим за това в момента. Да, в момента е важно едно. Да. Хората на Видин показаха, че искат този път. Показахме, че сме живи, защото отдавна ни бяха зачеркнали от картата. И смятам, че това ще бъде повторено в събота. Мисля, че е дълбоко огорчението във всички от това, че българското правителство не си направи труда нито веднъж за тази седмица да спомене за това, че има реален горещ проблем, който е свързан с пътя Видин-София. Това исках да ви питам, че, въпреки че беше водеща новина в всички национални медии, никаква реакция, поне аз не видях някаква реакция. Нямаше реакция. Единствената реакция беше на Лиляна Павлова, която каза, че трябва да сме търпеливи. Много пари са, няма да стане скоро просто, но... Когато има масови мероприятия, обикновено някой представител на държавата се отзовава тук. Да, реагира, казва нещо. Видяхме, че освен жандармерията никой... Всъщност не сте прав. В случая се отзоваха много представители на държавата на нашия протест. Те започнаха масово да пишат актове на гражданите, за това, че нарушавали... Да.
реда, разпореждане, нали, да, разпореждания да не нарушават реда, включително и някои от тях вече са привиквани, за да им дадат някакви актове, свързани с нарушаване на, на реда и на разпореждания на полицията, включително и за нарушаване на закона за движение по пътищата. Държавата реагира така. Не зная в София по протестите, нито в Благоевград, нито в Асеновград, да речем. Аз мога да видя много примери от различни протести през последните години. Някой да е масово да е съставил актове, да е пускал фишове, глоби, да е наказвал хората. Демонстративно сред протестиращите движиха хора с камери от, от полицията, наши съграждани, които казваха, че го правят за наша и тяхна сигурност. И така, учтиво ни предупреждаваха, че ни снимат, за да ни разпознаят след това. Което може би е чудесно. Една съвсем наскоро пусната публикация във връзка с палача на Левски и той си вършил работата. Работа. Нещо прилича ми на онзи вид за родина. Грозно е. Обаче истина и понякога трябва да се смеем. Не може да бъдем само на мръж. Наистина, абсурдно беше всичко това. Какво, питах ви вече какво да очакваме тази седмица. Мога да ви кажа още нещо за реакцията на властта. Кажете. Държавната власт в лицето на областният управител направиха всичко възможно протеста да не се проведе. Как? Ами всички служители в областна управа са привикани от своите преки началници и им е обяснявано, че не е желателно да са там, че лицата им ще бъдат разпознати, ако са на протеста и ще бъдат уволнявани. Същото направи и местната власт в лицето на кмета на Видин, негови подчинени, не казвам, че го е правил директно, на всички много внимателно са обяснили, че не е желателно да присъстват на протеста и не е желателно да протестират. Като включите служителите от звеното по мост Дунав мост 2, където пък са и преглеждали записите след това, да не би някой случайно да отишъл, като включите служителите на местната полиция и като добавите всички държавни и общински институции, ще разберете колко огромен и масов беше протеста във Видин. Защото много от тези хора, които са предупредени, да не кажа почти всичките, не излязоха. Не излязоха, защото се притесняват. Не излязоха, защото тези 500 или 600 или 700 лева заплата са жизненно важни за всеки един за оцеляване в този изключително беден край на България. Ще ни мачкат, докато им позволяваме. Това е факт. Та това направиха власти и мъщите за протест. Ще го направят. Въпросът е как ще им отвърнем. Ще го направят отново, разбира се. Докато им позволяваме, ще го правят. Правят го. Как да се противопоставим на това? Като излизаме и им показваме, че сме повече. Като им покажем, че това е необходимо и че е важно. Много от тези хора, които не излязоха, знаят, че това е проблем за Видин. Пътуват със свити сърца по пътищата. Чакат автобусите, които превозват близките им със свито сърце и се чудят, няма ли аджеба да стане някъде катастрофа. И всеки път слушат тези хроники, за да чуят каква е пътната обстановка. Е, това е страшно. Това е ненормално. Това не може да се случва в 21 век. Това не трябва да се случва, затова не трябва да го допускаме. Така е. Съгласих се с вас. Маршрута същия ли остава? Маршрута остава същият. Протест е обявен, пуснато уведомлението до кмета на Видин. Тръгваме от Технополис. Все още нямаме заповед, но мисля, че ще има издадена, защото тя, ние спазваме всички законови изисквания за обявяване на протест. Тръгваме от пред паркинга на Технополис, защото там е крайната точка, където може да се събере съответно автоколоната. Ще минем през Попанония, паметника на скърбящия войн, 10:30, 11:20 най-късно ще сме там, където ще могат да се натоварят. Я се обръщам към всички видински граждани, които искат да се присъединят към протеста. Имаше много такива запитвания, много хора ни писаха и нямат възможност, нямат автомобили. Всеки един от вас ще намери своето място в автомобилите, които са в колоната. Те бяха достатъчно много миналия път. Над 700 автомобила. Сега отново ще има, предполагам, немалка бройка автомобили. Ще могат всички да бъдат извозени до мястото, което е на входа на града, в рамките на населеното място, в рамките на Видин, съгласно общия устройствен план на града, съгласно адресната регистрация на всички предприятия, защото някой се опита да каже, че това е извън Видин. Не, не е извън Видин. Във Видине. Ще протестираме там. Дали ще се направи разходка до някъде или поход, или каквото и да е, аз не зная. Тези неща се раждат спонтанно и единствено и само по желание на всички протестиращи. Но ние трябва да покажем там на всички, че сме единни и искаме това, което е право на всички български граждани. Искаме тази инфраструктура, която държавата ни дължи. Искаме път.
Разбрах. Ами, който иска, нека да заповяда. Ние ще бъдем там. Очаквайте извънредно темите още вечерта, за да направим обзор на масовия протест, който предстои в събота. Така се разделяме. Очаквайте ни утре.